И здравейте, приятели! Аз съм Фонс Гейминг и днес правя този туториал как да си изтеглите рафт. Съответно, трябва да влезете в Google и поставяте линка, който съм ви пратил, т.е. който съм сложил в описанието и изчакате да зареди. Ето тук, ето пише Please wait 3 секунди. Изчакваме. Натискаме Skip 5. Така. Сега, това е, където изберете колко битов, ако вашия компютър или лаптоп е 32 бита, натискате тук, ако е 64 бита, натискате тук. Затова проверете първо колко бита ви е, за да ви гарантира търбаните на играта. Съответно, моя компютър е 64 битов и затова ще натисна ето тук. И отново ще отвори ето това. Ще изчакаме отново 5 секунди. Ето това сайт отново ще говори. Натискаме отново Skip 5 и ни отваря ето това. Мега. Натискаме Download through your browser. Изчакваме ето тук да зареди. И съответно, понеже аз имам изтеглен вече, като ви се изтегли, и просто го дръпвате и го премествате ето тук на работния плод. Ето WinRAR се отваря. Натискате десен бутон, натискате Extract Here. Yes to all. На вас няма да ви излезе това, просто натискате Extract Here и трябва да ви го екстрактне. Да. Ето това трябва да ви излезе. И го отваряте. Прочитате си readme файла. Тук пише общо взето за играта. Тук е датата. И така се стартирате играта. Аз бях Фонс Гейминг, надявам се поредния втори туториал да ви е харесал. Така че просто лайк, subscribe, comment, share и надявам се да съм ви помогнал. Коментирате, ако имате проблеми с изтеглянето на играта. И до скоро.